Група равнис, група мирно, група остави. Групата се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. А кога ли ще дойде денят, държавния изпит да си взема аз? А кога ли ще дойде денят и аз да се уволня най-накрая без отказ? Няма вече доцент, Сергия вечно да крещи. Група равнис, група мирно, група остави. Няма вече фи зарядки, двойки строй. Няма сутрин рано лека атлетика, скака Тереза на академията лиценза. И ето идва държавният изпит. Аз падам на колене и се моля на всички богове. Уволнение, смиление, на портала доценти, колкото щеш. Старото се уволнява, отдава за последно чест. Студенти от Национална спортна академия излизат от казармата пременени. Всеки гледа, сякаш знае всичко от футбол до волейбол. Старото се уволнява, отдава чест, страница, книжка и Вече без стрес. Няма вече физиология, кошмар, пулс, лактативо, това макс. Онис ни гледа строго, без грам състрадание. Анатомия, кости, мускули, отчаяние. Къде беше тибия, къде фибула бе? ние знаем, ама не днес, не сега, не. И ето идва държавният изпит. Аз падам на колене и се моля на всички богове. Уволнение, смиление, на портала доценти, колкото щеш. Старото се уволнява, отдава за последно чест. Статистика, формули, таблици, ад, средно мода, медиана, брат. Спри да ми ги даваш. Гимнастика, салта, мостове, шпагата с морки.